кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Полицията в Петрич задържа другиран водач на лек автомобил. Същият е бил спрян за проверка на улица Цар Борис III в града. С техническо средство униформените служители установяват, че лицето на 40 години се качва зад волана след употреба на наркотични вещества. Водачът е задържан в ареста на полицейското управление с заповед до 24 часа, образувано по случая е досъдебно производство. Също през изминалото денонощие в Петрич на улица Драва 40-годишна водачка, завивайки на ляво, не пропуска мотоциклетист и предизвиква пътно-транспортно произшествие. Пострадал е водачът на мотоциклета, който е настанен в Югозападна болница с пневмоторакс на белия дроб, фрактура на раменна кост и две ребра. Оставен е за наблюдение в лечебното заведение. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.